Започнете! Ден на декември, водени от своята любов, госпожица Илдюн Яшар и господин Екбал Мариянов поканиха вас, кумове и гости, за да потвърдят, че създават ново семейство, гнездо на обич, доверие и надежда. Вие, Илдюн Исмаил Яшар, приемате ли за свой съпруг Екбал Илков Мариянов в радост и болка, в богатство и бедност завинаги? Да, благодаря. Вие, Екбал Илков Мариянов, приемате ли за своя законна съпруга Илдюн Исмаил Яшар? Ще бъдете ли нейна вярна опора в живота? Да. Благодаря. Съгласно вашите желания и изискванията на Семейния кодекс се състави настоящият акт за граждански брак. Заповядайте заедно с вашите кумове да скрепите с подписите си акта. Най-напред сте вие. Заповядайте. Благодаря. Сега сте вие. Благодаря. Вие. Благодаря. Вие. Благодаря. Съгласно закона и обичая обявявам гражданския брак между Илдюн Исмаил Яшар и Екбал Илков Мариянов за напълно законен и сключен. Честито! Много щастливи мигове ви пожелавам, уважаеми съпрузи. Обърнете нова страница от книгата на живота си и пишете в нея с топлината на чувствата и светлината на разума си. Разрешете ми в този тържествен момент, когато свързвате сърцата и съдбите си, да честитя раждането на вашето семейство, да пожелая здраве, обич и дълголетие. На съпругата, пазителка на духовните ценности, връчвам първият семейен документ. Заповядайте, госпожо Мариянова. Честито! Бъдете нейна вярна опора в живота. Честито и на вас! Уважаеми кумове, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието. Това е достоен израз на почит и уважение към вас. Вие поставихте подписите си, уверени в това, че младите ще създадат здраво семейство, в което ще властва любовта и разбирателството. Честито, бъдете на тяхното щастие. Честито и на вас! Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас, отпечатък за честност, вярност и преданост. Линията на пръстена няма край, така както не бива да има край вечният ви стремеж, един към друг.
Rustig door als ik ben erin. Само младоженците, престъпете и се обърнете към вашите родители. Уважаеми родители, споделям радостта ви по случай задомяването на вашите деца. Народната мъдрост гласи, че който дърво не е посадил, дом не е съградил и деца не е отгледал, той нищо не е сторил. А вие отгледахте деца, които днес свиват свое гнездо. Поклон пред вашата всеотдайност. Ето вашата снаха. Приемете я като родна дъщеря. Ето и вашия зет. Приемете го като роден син. И нека с вашата благословия доживеят до сребърна, златна и брилянтна годишнина. Да са ви живи и здрави. Поздравете се, младоженци, най-напред с вашите родители. Заемете първоначалните си места. От хляба майчин залък отчупете, че той с любов и радост е замесен. Опитайте от майчината пита и в мир живейте, чак до старини. От най-мекото и най-сладкото. Благодарим на Момковата майка. Заповядай другата. Пламъкът в сърцата ви не гасне. На този ден, през всяка следваща година, с кумове, приятели, роднини, празнувайте денят на вашата сватба. На здраве! Щастливи, никога не остарявайте един за друг и нека първата ви брачна целувка бъде тук. Горчиво! Да бъде весел празник младостта ви, красив да бъде всеки следващ ден, щастлива нека бъде любовта ви, а пътя с нежност украсен. Съпрузи млади, хванете си ръцете, пътеките си редом извървете, създайте дом и хубави деца. На добър час семейният ви живот. И всичко щеше да приключи сега, но сред нас има една жена, която не е преживяла нещо много важно. За една жена най-важно е да получи пръстена и да роди децата си. Тя ги е родила и отгледала и радостно живяла с този мъж. Но сега, в този момент, в неговите ръце
сърце е пръстенът. Да ръкопляскаме всички на този мъж и тази жена. Кои са те? Ето ги! Успяхме ли да те изненадаме? Това са вълнуващи мигове и сълзи да има, като се усмихнете, сълзичките ще паднат. Помогнете. Значи това беше една изненада за моята жена, която дълги години наистина може да кажем, че сме преживяли правилния брак. Развълнува съм. И това наистина тя заслужава, защото сме минали 20 и няколко години и всички приятели това са искали да включим гражданския брак. И аз съм го обещал, не искам да го направя като по-късно, че правя граждански брак, но смятам, че сега му е момента да не звучи като парадиране на нещо. И смятам, че сбъднах една моя мечта, моя и на моята жена. И другото, което тя знае и моите приятели всичките знаят, че аз наистина много, ама много я обичам и не мога без нея. Това го знае и моята майка, и моята бабата може да го знае. И трябва да кажа нещо сега тя. Толкова с години си чакала, искаш ли сега ти момента? Той кажи нещо. Сега. Нямам думи какво да кажа. Кажи, но обичаш ли, защото сега не мога обичаш, ще кажи сега. Наистина. Обичам. Горчиво! Горчиво! И сега да отдадем дължимото на нашите младоженци, нека те да бъдат поканени на първия си сватбен танц. Те са най-важните днес. Весел празник! Gelin damat işi, krıslı çıkanlara bir güzel aile dansı gelsin onlar için. Ve düğün sahibini bekliyoruz. Hadi ki dansın.
şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağmur yağmurda. Şimdi dinledim tüm şarkılarda bana her şeyi seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinledim tüm şarkılarda bana her şeyi seni hatırlatıyor. Gökyüzünde o güneş, o gözleriydi, çatlayan topraklar, o hasretini yakılan ateş. Bitmez sevgilim, bana her şeyi seni hatırlatır. Evet, oturmadan önce tortayı kesene. Ondan sonra güzel oynamalarına devam edeceğiz. Alkışlar gelsin, damat için güçlü alkış alalım. Sonlara gelsin. Haydi şimdi. İkate kate, ikate imo, ikate kate, ibarbalo. Ikate kate, ikate imo, ikate kate, ibarbalo.
Evet, alkışlarla gelinle damatı yerine alalım ve Krısniçka'yı diyelim. Mendelssohn gelsin. Damatı yerine alalım. Evet, şarkılarımızla devam ediyoruz. Hoş gelmişsiniz. Hepinize teker teker öpmesini yapayım. Sağ olun, уважаемые musunuz beni zaten